Срещата между председателя на Българската стопанска камара Сашо Дончев и главния прокурор Сотир Цацаров е била организирана от члена на изпълнителното бюро на БСП, бизнесмена Георги Гергов, и се е провела в офиса му в ЦУМ. Това твърди самия Дончев. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обяви в парламента, че е научила за посредничеството на Гергов от медиите. Във вторник изпълнителното бюро на БСП ще се събере, ще реши какви действия да предприеме спрямо пловдивския бизнесмен. Няма да позволя по никакъв начин Българската социалистическа партия да бъде въвличана в това. Няма да позволя партията да носи отговорност и стотиците хиляди хора в тази партия да носят отговорност за личните действия, на който и да е неин член, бил той член на ръководството на партията. Може би ще ви изключите това? Във вторник, когато се събере ръководството, ще обсъдим въпроса и ще ви информираме за решението. Но отново казвам най-важното. Няма да позволя върху БСП като партия да се слага петно заради лични действия. Доколкото знам от вас, в тези събития има трима участници. Намерете си ги, питайте ги какво. Господин Гергов вчера отказва всякакъв коментар, така че не бебрите. Ще му бъде ли търсена политическа отговорност на вашия ръководен казан? Вече ви отговори. Във вторник ще се събере изпълнителното бюро, ще обсъдим въпроса и ще ви информираме за резултата.